Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Христо Пацев пита дали и поради каква причина няма да има в изменението на правилата, изменение в широчината на болидите, при положение, че в крайна сметка изпреварванията са толкова трудни и видяхме това на някои писти през изминалия сезон. Да, промяна в широчината, поне за следващата година със сигурност няма да има. Понатам мисля, че в вече развитието на цялата аеродинамична структура на автомобилите ще има промени, които на отделни компоненти ще позволяват наистина по-малко създаване на турбулентен поток назад, за да стават изпреварванията по-големи. Не е задължително пряко широчината да влияе върху възможността за изпреварване. В момента големия проблем не е толкова самата широчина, да, някои от по-старите писти, те или не, че са тесни, но сега проблемът е турбулентната опашка. Мисля, че много сме говорили за нея, как на буквално половин секунда разстояние, 70-ти зад автомобила, който се движи отпред, има влияние турбуленцията върху задния, която влошава неговата работа, влошава работата с гумите. А когато двете коли се доближат съвсем близо една до друга, задната остава реално с 25% сили на притискане. И всъщност това е големия проблем за липсата на изпреварвания. И промяната на аеродинамичната концепция е такава, че тези 25% да станат много повече. Примерно да запази автомобил около 60% притискане. Гумите трябва да бъдат променени също така, за да не се износват твърде лесно, т.е. да може пилота да бъде много по-смел при атаката. И това е един цял комплекс от елементи, които трябва да бъдат променени от 2022 година и нататъка, за да станат състезанията по-интересни. Самата ширина до някъде също може да бъде такъв параметър, но пък широчината дава стабилност. Т.е. ако свие много автомобилите, те ще станат по-малко стабилни, по-трудни за каране, което до някъде също е една от целите на всички изменения, но това бих могъл да кажа по темата за широчината. Един от многото параметри, върху които трябва да се концентрираме. Мисля, че самата посока на развитие, на изменение на правилата е важна и интересна. И ще следим наистина много внимателно как точно ще се променят автомобилите, ще станат ли наистина по-лесни за изпреварване. Според мен те и сега има много изпреварвания, но целта трябва да е да се свие разликата в челото, да може на различните писти и различен автомобил да има по-добри характеристики и да бъдат по-изравнени силите, да няма тотална доминация на един над останалите. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.